Возили, освободете асансьора! Работя в телефона на доверието. Аз почиствам, а шефката разговаря с клиентите. Ало? Дай. Брам. Ало. Готов съм. Дай. На. Леси. Давай! Ено! Край! Аре, край на работното време. Та поселска? Да се изчисти тук. Охо. Пестил съм 3 заплати, ще ми стигнат за 2 минути. Врътвам. Вие как изглеждате? Ма тя не е тук в момента. Като в вестника ли или някак си по друг? Не, като във вестника съм. Вие как изглеждате? Аз съм снажен, рус, красив и весел. Очите са дълбоки, А ушите? средни, 300 грама. Аз съм руса с дълги крака и гълъбово сини очи. Охо! Еми тогава, Да се срещнем. да, Ами да се срещнем в 7 без 5. равно на 2, 8 без 3. равно на 5, А 9 и 4? равно на 13. Чудесно. А връзката ще се осъществи. Да, Добре. В 8 без 4? на 4 равно. Добре. А корен квадратен от 8? Така. В парк. Добре. При 14. 3,8. Чудесно. Дочуване. До. Септември пак ще... О, Нека бъде май. нека. Когато... Цъфтят кестените. Да, като една човешка длан. Крема къде? Сюлейман безумни сочи върха пак. Вика, търчете. По-голямата ви си ми нужда. Благодарим много. Аз хуквам сега и хващам градския транспорт. Ето, бързам, литвам. Оставям аз слушалката и тръгвам към вратата! В следващия епизод ще видите едни Плеснати от живота хора, които мечтаят за нещо по-светло и по-добро. Защо? Я няма, питам аз. И никой няма там. И тук, и там, и там, и там. И в хоризонта там. А той е там. Ще чакам аз. Излагах най-красивата жена, че хубав съм и свестен, а всъщност тъп съм и съм много неизвестен. Аз казах им, че съм красив и строен и божествен, а всъщност съм клешив и неестествен. Защо ли трябваше тогава тъй подло аз да я излъжа? Майка му аз. Един път ще излъжеш, друг път пък ще хвана. Пред вас вие виждате един подлец, мръсник и долен тип с кръпки на газа. И червей в устата. А може би пък ще харесаме и те. А колко пухкав, симпатичен. С паласки тук и там и ей. Имам тлъстички паласки и нуждая се от ласки. Защо се бави? Тъс жена? А как я чакам, как я искам. Красива, руса, свейта височи. Краката дълги, ногтите изрязани в част. Дано от телефона там онази прилича тук на тази. Казвам се Страхил Боджикрал. Интересно е, че съм Боджикрал. Да бъдете, защото ви гледам гърба и нямам възможност за
осъществяване на контакт. Сега съм пред вас. Казвам се, Страхил се казвам аз. От Божик, намерете, молете се. Страхил съм аз, от Божик Храмовите. Ай, чувам глас. И този глас, познат по телефона. Ще си направя на удар. Добър ден! Добър ден. Коя сте ви? Аз съм той момиче, незнайно, което минава по алеята. Случайно. Случайно минали сте, нали? Да. Защото си мислех аз, че съм говорил с вас. Кога? Тогас. Кога тогас? Когато там. Когато даваше слушалката. Нима сте ви? Домашното кюфте? Излъгах подло и коварно по телефона с другия глас. Ах, дръпнете си, да мога аз да си припадна. Аз казах му, че руса съм с сини къдрави коси, с дългите уши и стройни къдрави крака. Как гъзът ме заболя? Защо излагахте ме ви тогава? Вие казахте ми, че сте руса силялка, с ноздри таквиц и с крака в нощта дълбока. Пък вие сте картоф. Ви изплескано сте мъничко кюфте. Нима не съм красива? Я вижте ми окото. Особено едното. Светът завършен ви се пик. И аз ще върна закуската прекрасна. Не дейте! Моля, вие ме прегърнете. В ръцете си ме вие гръбнете и аз от гаден тръпнествам. Ще стана дълга като в сън. Той страшен е абсурд, което искате от мен. Хайде! Магнезий тук, магнезий там. Готов съм тежестта да вдигна сам. Ела ти дългата жена. Каква е тъс? И дръжка на мотика, която в ръцете ми се тика. Напротив, аз красива съм като тръстика. Да тръгваме тогас. В моята нещастна тук страна.